Деца, това е за трети път. Последно предупреждение. Иначе ще се наложи да ви изгоня от училище. Или да извикаме родител. Оф, Лилияна, толкова си голяма загубеначка, че чак директорите ни викат. Колко си смешна, Ивче. Оф, май не знаеш на какво съм способна. Ева, тихо, май не знаеш къде се намираш. Добре, сега знам, че е дъщеря на феите. По-добре да се справям сама. Здравей, Ева. Аз съм твоя коледен ангел. Ако не искаш да съм твоя коледен дявол, трябва да изпълниш няколко мисии. Първо, не трябва да дразниш никого. Второ, трябва да си много възпитана и мила. И трето, трябва да помогнеш на твоя момиченце. Тя е много самотна. Виж я. Моля, да помогна на тази. Ти нормална ли си? Май не искаш да съм твоя коледен дявол. Тогава изпълни тези мисии.